Да кажем, че в момента поръчвате за първи път. Вие си избирате артикула, преглеждате количката и при приключването на поръчката е необходимо да въведете определени данни. Това са най-основно име, фамилия, евентуално булстатна фирма, адрес, телефон, имейл и други. Много е лесно да си направите регистрация. Профила изисква само едно име и една парола. Тази регистрация ще ви улесни следващия път при евентуална втора поръчка, като вие няма да има нужда да въвеждате наново вашите данни. Когато направите повторна поръчка, всички ваши данни ще се заредят автоматично. Нека си представим, че сме клиент, който за втори път поръчва от същия сайт. Виждате как автоматично се зареждат данните, без да е необходимо отново да се вписват. По този начин вие спестявате една допълнителна минута от така или иначе лесното онлайн пазаруване.